пред игралната индустрия винаги има предизвикателства, които откриват перспективи. Новите технологии, които наблюдаваме в световен мащаб, изкуствен интелект, крипторазплащания, въобще дават възможности за прилагане в игралната индустрия в различни сфери с оглед защитеността на играчите от развиване на зависимости, както и отговорното поведение на организаторите в хазартната индустрия. Технологиите се развиват и винаги нещо ново, всяко нещо ново се адаптира и в този сектор. Това е един високотехнологичен сектор като сектор. И действително те като предизвикателство дават нови възможности за реализация в този сектор на организаторите, но пък бидейки нови технологии, те не дават, т.е. те поставят предизвикателства по-скоро пред регулаторите, как да регулират средата, в която организаторите работят, така че тя да бъде реално най-справедлива. И ние винаги като асоциация, в качеството на асоциация сме държали, когато има на масата дебати поставени за развитието на игралната индустрия, да се разгледат всички интереси, интересите на фактически хората, интересите на клиентите, на потребителите, интересите на фактически организаторите на бизнеса, интересите на държавата и интересите на обществото като цяло. Това винаги е била наша така основна цел още от самото създаване на Асоциацията на игралната индустрия в България преди повече от 30 години. Бих казал, че това е едно конкурентно предимство на България. Висококвалифицираните специалисти, които имаме и това, че много компании от сектора производители са избрали тук България да развиват част от своите продукти е първо от полза за България като цяло, защото от една страна навлизат нови технологии, от друга страна има база за развитие на самите кадри, защото това дава възможност новите технологии, когато се развиват, естествено и кадрите се развиват с тях. Всяка една нова технология, никой не се ражда научен в нея. Така че аз считам, че това е голямо конкурентно предимство. С няколко думи, накратко, какво е посланието ви както към българския бизнес, така и към чуждия бизнес в България, така че да се развива още по-добре в бъдеще? Ами посланието е винаги да бъде средата достатъчно така удобна за развитието на такъв вид бизнес, на такъв вид технологии, защото и да има, как да кажа, една предвидимост в средата. Бих казал, всеки един инвеститор, който търси някаква среда, търси някаква предвидимост за 5-10 години напред. Всяка една така небалансирано действие, ако щете от чисто фискална гледна точка, от чисто гледна точка някои допълнителни норми, които биха фактически задължили задължените лица. И без това има достатъчно норми в момента, които всички организатори и производители спазват в България. Тоест това, което е като среда на други места в Европейския съюз, естествено го има и в България, но примерно данъчното преимущество, което България има пред други европейски юрисдикции, също е така от голяма полза за развитието на индустрията в България.